Добър ден, събрали сме се. Юли правиш? Да. Експозе. Коя е най-добрата програма за почивка? Говорим с Димитър Калунов на чашка свежо кафе в Рафе. Добър ден. Парфе. Добър ден на зрителите на ФЕН ТВ. Значи според... Добър ден и от нас. Според това лято, според тренда това лято, Може ли да продължа да играем? според тренда това лято ставаш 8:30. Това искат нашите клиенти. Ставаш 8:30, до 9 часа закусваш, в 9 отиваш на плаж, Гледайте към мен. от 9 до 10 си на плаж. Гмуркания. В 10 часа отиваш под сянка с Който не господин може да се Веселин. мурка, какво прави? Който не може да се гмурка, се бара топки. Това не е добре за клиентите. Това е много добре за Ще клиента. имат топки. Някои имат, други нямат. Тия, които нямат, какво правят? Ами тези, които нямат да идват 10 директно, защото няма какво да барат. Доста полезен свет, аз искрено благодаря. Това е специално за феновете на ФЕН ТВ. Доста стилмен. След 10 идвате по сянката с господин Веселин. Господин Веселин е шеф на Алфа Банк България. Добър ден на фермери. Добър ден. Той носи панелка Конгрес 1908. Защото в 1908 започва неговия род. Това ли са типичните цветове на неговия род, също с бяло и розово? Принципно те нямат цвят. Те са от към бозово към кафяво. Бихте ли разказали нещо повече за вашия род? Моя род започва от сливите Калтаман. Това е слива, синя, която расте в районите на... Значи вашия род е женското начало, матриархат, синя слива. Това е ваше тълкуване, не е така. Друго е моето тълкуване. Аз все пак ги провокирам с този въпрос. Виждам, но аз ви връщам. Господин Светлин, моля, прекратете.